след времето да се види каква е истинската причина. Не би следвало да се приемат оставки. Задам просто въпрос. Ако се окаже, че катастрофата е цяло грешка на шофьора, кой е виновен за това? И още повече, че все пак става въпрос за едни министри, които могат да бъдат защитени, като погледнем тяхната работа. Така че, ако тези оставки бъдат внесени, и това е мнението на партията, наш коалиционен партньор ГЕРБ, би следвало те да бъдат подкрепени. Лично аз смятам, че не трябва да се...